Вижте, сега нещата са доста напред. Няма да пека на печка на дърва. В Hell's Kitchen, виждате, има банкомат. Така наречения конвектомат. Хората са много напреднали в това отношение. Стамба и елате със светлето малко насам. Стига сте си говорили, защото сега ще надникнем в... Ще надникнем в кухнята на Hell's Kitchen. Да видим какво става там с банкомата, как върват нещата, готвят ли, какво се случва. Нещо е ковен. Бе нещо матно беше. Да. И те се научиха вече всички да го ползват, но имаше един конфликт вчера, женски. О, ужасен беше. Да. Дайте да го видим и след това ще говорим. Матна и кървава. Женските конфликти винаги се ужасни. Апа, вие защото бяхте много кротки. Кога? По принцип. Здравей, Цела. Това прилича ли ти на сготвен? Не, това е сурово, шеф. Шурце. Сурова. Танче, като трябва да водиш отбора, сте давайте, момичета. Вся една равиола не мога да направиш. Момичета, нова равиола! Тази е сурова! Сурова е, беше дебела. Але, тежката мадана, сега шеф ли ще е виновен за това тесто? Ти си го направи това. Какво стана сега? Половината от гостите ще ядат, тия, които са поручили равиоли, ще чакат. Браво, Татяна! Отиди при момчетата. Изми някои порции равиоли, защото повече не мога да търпа да връщам всяка поръчка заради те пичилева тук. Разбрани? Да, шеф. Внуши ти самочувствие, което не заслужаваш. Откровено казано, съм безкрайно разочарован от представянето ти напоследък. Вместо да доизграждаш прекрасното впечатление, което имах с теб в началото, ти започна да го рушиш с прояви на абсолютно нехайство. Кружката си има опашка. И тя се нарича Веселина Чилева. Тестото ти за равиоли беше бомба с закъснител. Не знам какво ще правим. Обаче нещо трябва да променим в работата си. А трябва да променим някои неща, за да можем да работим по-добре като екип. Колкото и нали всеки да играе за себе си, ние продължаваме да работим като екип. Защото аз няма как да направя лоша заготовка, при положение, че не знам дали аз съм на тази станция и се пре*** себе си. Чилева, за втори път ти се пада, когато аз съм след тебе на заготовка. Да, и какво мислиш, че го правя нарочно ли? Само не, не мисля, че го правиш нарочно. Само сподели да знам поне какво си мислиш. До последно ще бачкам за***ния отбор. Защо трябва да проверявам, нали си големия готвач, бе? Ало! Нали всичко знаеш? А? Доказа ли го дали всичко знаеш? Дали всичко можеш? Направи ли го? Никога не съм твърдила, че всичко знам и мога. Днеска го каза! Какво ти казах? Днеска го каза, че съм имала възможност да го проверят. Трябва да проверяват ли, бе? Както аз проверявам всяка станция... Кое си проверила ти днеска, бе? Всичко съм се проверила. Зато ли си твърдиш с тиганите пред мен и да ме питаш ток с литра? Това не е ли проверка, Танче? Кое е ли проверка? Не е проверка. Да си направя проба и никой да ми каже нищо, какво си ги правиш. Аз съм първи път на тази. Моля! Не, какво кажа? Моля! Няма какво. Я слез малко на земята. Много добре съм си слез малко на земята, защото вече многото да тъпа. Многото търпя. Мале. Светле, ти си била в женски отбор. Кажи какво е това сега. Е, при нас не беше чак така. Добре, кажи за тях тогава. Не знам, аз съм шокирана. Как? Кой? Гутка, Гичка. Коя? Гутка, Гичка, какво ти кажа, че беше душица? Да, съм очудена. Да, с нощи Гичка. Той конфликт направила като цяла бомба. Аз съм изключително така потресена от поведението, главно на Татяна, защото много грубо направо мутринско такова избухване. Сега дори да има някакви противоречия, не смятам, че това е начина, по който трябва да се обсъждат конфликтите. Но на мен най-симпатична ми беше Гичка вчера. Гичка, която в предишния сезон аз казах, че е солта и пипера на предаването. Защото тя е царицата на училищния стол. Да, че не беше лютия пипер. Лютият и пербер. Обаче Гичка е претърпяла пълна промяна. Разбрали, че тя скоро е родила дете, знам от Светлито, яви се много строга. Дори шеф Ангелов каза, че ако Гичка е шеф, е щяла да пореже, да изгони шеф Ангелов. Леле, тя да... Според мен не е родила дете, направо е родила шеф, готов. Е такава строга, опитва двойки, тройки... Ма аз не можах да разбера, Гичка, какво ти стана, бе? Леле, Гичка много се променила. Гичка душичка, както казвахме вчера, какво направи, направо ни щупи главите на всички. Една такавата физиономията, ледена, как ти виждаш? Да, никаква реакция такава. Гичто е доста така капрезна от към храна.
Така ли? Да, ние в общежитието, когато си готвихме, тя наистина на всяко нещо намираше почти кусур. Да. Много малко имаш. Добре, а на кисело наистина въобще не яде. Да, тя вчера каза. Добре, а на нещата... Да, на нещата, които тя приготвяше, защото в общежитието сте си готвили вие, на себе си намираше ли кусур? Или не? Сигурно не. Не. Много ясно, че не. Личка е номер едно. Кой намира на себе си кусур? Много малко хора успяват да намира собствените си грешки. Как да намира, тя прави толкова баници, тя ни правеше баници там. Браво на ги супер. Но супите нито една майна и беше съвсем по вкуса. Аз съм сигурна, че и последната, когато шеф Ангелов е изпревари да даде оценка, тя щеше да даде по-малка оценка с паначената супа, която... Не, аз така ви кажа. А петата с тушираните е нещо другото. Да, добавам на петата само да кажа. Петата беше в потрес, когато Гичка каза, че той е един от фаворитите и той се почувства обиден. Просто видимо беше това. Вика, аз да съм ти любимец, Пецата, се възмути. Не, той се възмути, защото и Никола е любимец. Че има двама любимци. Това ли беше? Ясно, че Никола. Не може да раздели първото място Пецата с някакво. Ма тук виж Пецата с финалиста. Това беше много забавно и аз виждам едно ново приятелство между Пецата и Тихомиров, така, които доста добре започнаха да се разбират и дори Пецата започна да го слуша. Не да иска да излезе от горе. Не, знаете ли, ние се шегуваме, обаче това също е положително. Защото Тихомиров учеше и то така с добро чувство Пецата да пушира яйца и Пецата се справи. В смисъл, не бива да се отнасяш пренебрежително към хората. Абсолютно. Това трябва да извикат Мекс, да им покаже как се пушират нощраусови яйца. Туалетната чиния най-лесно става. И закъсала. Какво е станало претърпяло? Ами, Мекс, това е една от новините в информационния... Не е катастрофирала тя, тя е блъснала една възрастна дама, не е фатално. Тихомиров обаче претърпя промяна, защото в началото той отказваше да работи заедно с своите съотборници и постоянно правеше някакви много странни неща, а сега помага на всички, мисля, че претърпя своята промяна и доста добра. Малко му вярва, някакси ми е странен този човек. Не мисля, че съм откровен в помощта. Ох, много съм гладна. Хоря, тогава да сготвим. Не, днес не съм. Ти не ми знаеш режимите. Ми е така, имам си определени дни, които не я правя. Днес не съм. Какво ще ми изготвим? Днеска няма да готвим нищо. Си дай принцетата. Така беше Фънки влязъл в едно заведение и той казал, добър ден, какво има за ядене? И те му казали, за ядене има пиене. Гало, ти готвенето мисля, че има още малко танци. Хубаво нещо ли ще ми намерим? Не много. Хубаво. Светле. Да. Чудесно. Да.